Протестиращи блокираха вчера, изненадващо поне за властите, магистрала Марица, пътя от и за Турция, най-големия пункт. Да видим кадри от това, което се случи в късните часове. Опити имаше на полицията, в крайна сметка успешни да освободят пътя. Адвокат Николай Хаджигенов беше на място, един от отровното трио. Виждате кадри от кореспондента ни Димитър Иванов и неговия оператор. Получи се струпване на автомобили. Имаше, както виждате, изплашени и притеснени хора, влизащи и излизащи от Турция. Някои от тях са били със здравословни проблеми, но са били пропускани. Тези, които по здравословни причини пътуват, което е важно уточнение. Още малко от тази атмосфера да погледаме и да послушаме, защото някои от кадрите не съм ги виждаме за първ път. Самите протестиращи, да. Наказвам командващия този парад да арестува, който му трябва. Добре. А нека да пуснем това, което по време на блокадата успя да запише екипа ни и после ще видим на живо каква е ситуацията в момента. И ще им тук до оставката на правителството на Борисов. Основният поток, който е блокиран в момента, са именно турските гастарбайтери. Така се случи. Така се случи. Вероятно има българи блокирани от другата страна. Няма как. Всички търпим на удобство, доколкото свободата трябва да има цена. И тази цена трябва да плати всеки един от нас. Ние дойдохме и блокираха. И останахме. И съм болен. И тръгнахме за Стамбул. За лечение ли? Еми да. Отивам, нали, контрола. Имам аритмия. Ми... Как ли се струва? Но... Ими, за нас сега много гадно. Какво да кажа? Така, преминавали са в един момент хората, които са здравословни. А проблеми, каква е ситуацията в момента и колко време продължи блокадата? Димитър Иванов. Добро утро. Добро утро. От мястото, където се случи всичко, изненадващо малко преди 8 вечерта, тук на пътния възел за село Капитан Андреево излязоха протестиращите и се разположиха в едното платно. Малко по-късно опънаха и палатки в двете платна. Така реално пътуването от и към Турция в края на магистрала Марица, тук свършва тя на около 3 км от граничния пункт, беше невъзможно. Казахте и вие, че действително бяха пропускани автомобили с хора, които пътуват за лечение в Турция или хора, които са болни. Именно турски гастарбайтери пътуват в момента към Турция. Знаете, навръщане оттам за българите има карантина, ако не представят отрицателен PCR тест, така че пътуващите българи са много малко. В блокадата попаднаха гастарбайтери и товарни автомобили. Това, което се случи в рамките на около 3 часа, докато пътят беше блокиран, на няколко пъти полицията призова протестиращите да напуснат пътното платно. Те, разбира се, отказаха, оправдаха се с това, че имат конституционни права и заявиха, че ще бъдат тук, докато няма оставка на правителството на главния прокурор. По някое време, малко след 22:30, се стигна и до сблъсък с автомобил на пътната помощ, с който протестиращите твърдят, че са влезли в физически сблъсък, след което през това време пък полицаите успяха да стеснят кордона и да изтласкат хората, които бяха на пътното платно, в едната му половина. И така продължи още около час, малко преди полунощ, всъщност окончателно падна блокадата, която беше тук на магистрала Марица. И движението беше изцяло възстановено. Днес очакваме от полицията да дадат повече подробности за това, което се е случило тук, за това как са действали. Тук имаше действително изключително много полиция от няколко съседни областни дирекции пристигнаха те, за да участват в тази операция. За иначе тази блокада, отново да кажа, беше абсолютно необявена предварително. Очакваше се тази вечер да се блокира магистрала Марица, но това се случи денонощие по-рано. Дали отново ще има днес подобни действия. Предстои да разберем в късните часове на деня. Благодарим ти, Митко, за тази информация. Следим обстановката при теб. Иначе вчера беше 27-я пореден ден на протести в столицата.